занимавате хората с това, че виждате неща, които те не виждат. И хората ще продължават да ви дразнят за това, че трябва да обяснявате неща, които са толкова очевидни. Но всеки един от тези моменти хубавото е, че ще може да благодарите на всеки един от вашите ученици, които ще се окаже, че ви е научил на безгранична толерантност, търпение и разбиране към отсрещната страна. Второто нещо, което няма да се промени, и може би това ще разочарова някой от вас, е, че ще продължите да бъдете неудовлетворени. Не знам дали екипа за подбор на Заедно в час осъзнава това, но той подбира едни хронично неудовлетворени хора. Това са хора, които не са способни да са доволни от себе си, които не са способни да са доволни от своята среда и не са способни да са доволни от другите, защото знаят, че те могат повече. Това няма да се промени, но е окей, защото това е причината, поради която всеки един от вас се намира в началото на път, който ще е много дълъг, много предизвикателен, но безкрайно значим и който вие ще извървите успешно. Третото и последно нещо, което няма да се промени и което беше зачеркнато почти от всеки човек тази вечер, е уникалната, необяснима и неописуема връзка, която съществува между всеки един от нас. И независимо дали си го признавате или не, факт е, че независимо дали харесвате човек от вас или не, дали сте се карали с него, дали сте пили бира с него, дали се познавате с него, дали сте общували с него, няма значение. Има уникална връзка, която свързва хората докоснали се до Заедно в час. И това е супер важно. Важно е поради следната причина. Обясни ми една страхотна жена, доктор по психология, която беше лектор на ТЕД тази година. И когато нашия екип я попита, има ли надежда за България, има ли шанс да се изкараме и изведем от този абсурд, тя се замисли дълго. Но след това каза, да, но са нужни две неща. Едното е да ги има тези хора, които са имунизирани срещу абсурда, които виждат този потенциал, който никой друг не го вижда и които имат умението да го развият, да направят нещо градивно от него. Но тези хора сами по себе си не са достатъчни. Нужно е да има общност, среда, връзки, в които да има механизми за подкрепа. Така че когато всеки един от тези хора, което е неизбежно, ще се почувства, че ще бъде отдавен отново от абсурда, тази среда е там и този механизъм за подкрепа е там. И съм сигурна, че всеки един от вас сблъсква се с трудности. През миналите 2 години знае за какво говоря. И тази подкрепа и тези връзки са причината, поради която аз съм на тази сцена и съм част от тази огромна общност. В момента, в който осъзнах съществуването на това необяснимо нещо, е много дълбоко запечатан и ценен за мене. И ще го разкажа пак, въпреки че съм го разказвала. Той е обвързан с Ивчето, което не я виждам в момента, но беше в края на нашата лятна академия, когато бяхме изпратили първите си ученици, нашия първи клас. И супер морени седнахме в нейната малка кола и се погледахме. И сякаш в този момент за първ път осъзнахме мащаба на това, с което сме се захванали, колко вълнуващо е то, но и колко страшно ще бъде. Но това е окей, защото тя е до мен и аз съм до нея, а до нас са нашите колеги, а до нашите колеги екипа на Заедно в час, а до екипа на Заедно в час са самишниците на Заедно в час и ние ще сме окей, независимо колко е страшно. И точно в този момент, като на филм, по радиото се пусна една песен, която ще чуете след малко, която за мен олицетворява уникалното в нашата общност. И сега ще ви помоля да направим нещо хипарско, да станете, ако може, моля, и да се хванете за ръка с човека до вас, докато аз отправя своето пожелание към вас. А то е... и тук може да пуснем песничката тихичко. И то е във всеки един момент, от тук нататък, когато сте в труден момент, да си спомняте, че не сте сами. И не просто, че не сте сами, а че сте изключително привилегировани да сте част от една уникална общност, която те първа ще показва и доказва какво е способна. И може ли да чуем песничката вече? И
и в нея ще има човек, който да ви подаде ръка. Пожелавам ви във всеки един труден момент да виждате това, което аз виждам в момента. Добре дошли в Умни общества на Зарков час.